Има истории, които не са предназначени да бъдат забравени. Тази вечер, две от тях. Първата е документирана от лекар, чието име и до днес стои в архивите на уфологията. Втората никога не е излизала извън тесен кръг хора. До сега. И двете имат едно общо – мъже в черно, които знаят повече, отколкото би трябвало да е възможно. Септември 1976, Мейн. Доктор Хопкинс, сериозен психиатър, работил по случай на отвличане от извънземни, е сам вкъщи вечерта. Получава обаждане от мъж, представящ се за представител на UFO организация, който иска да намине и да говорят по случая. Хопкинс се съгласява. Отваря вратата. Мъжът е напълно плешив, без вежди, без мигли, с кожа бяла и гладка като на кукла. Говори с монотонен, механичен глас, като машина, произнасяща думи без интонация. По едно време мъжът избърсва устните си с ръкавицата си и Хопкинс забелязва, че ръкавицата се изцапва в червено. Присвива очи поотблизо и осъзнава – мъжът няма устни. Само цепка, боядисана с червило, за да прилича на уста. Накрая изважда монета от джоба на Хопкинс, казва му да я гледа. И монетата бавно изчезва пред очите му. Казва му, нито ти, нито някой друг на тази планета, никога повече няма да види тази монета. Предупреждава го да унищожи всички записи по случая. Хопкинс го прави същата вечер. Октомври 1994 година. Далекопревозвач на име Дерек кара нощна смяна по прав. Пуст участък от Рут 9, някъде между малки градчета в Средния Запад, едно 8-колесен камион, товар за склад на 300 мили от тук. Пътят е пуст в 2 през нощта. Мъгла се стеле над царевичните полета. Радиото му започва да пука статично, макар сигналът в тази зона обикновено да е чист. В 2 часа и 47 минути през нощта поглежда в огледалото и вижда светлина зад себе си. Не фарове. Светлина, която не мига, не се клати, просто виси във въздуха, на около 200 метра над земята. Обектът го следва близо 6 минути. После, рязко ускорява и изчезва над хоризонта, без звук, без сянка от реактивна тяга. Дерек спира камиона на банкета, ръцете му треперят твърде силно, за да продължи да кара. И тогава забелязва нещо друго. Часовникът му показва 3 часа и 52 минути. Но той е потеглил от последната отбивка в 2 часа и 40 минути. 12 минути от пътя се оказват изтрити. Няма спомен за нищо между момента, в който вижда светлината, и момента, в който спира. 3 дни по-късно, на паркинг на бензиностанция извън градчето, докато зарежда камиона, до него спира черен седан, модел, който по-късно не успява да идентифицира дори с помощта на механик. От колата слизат 2 мъже. Черни костюми, идеално изгладени, необичайно за студена октомврийска нощ. Единият заговаря, гласът му е плосък, без акцент, но интонацията е странна, сякаш е научил речта от запис, не от живи хора. Пита го директно, на 14 октомври, между 2 часа и 40 минути и 3 часа и 52 минути, какво видя над пътя. Дерек не е казал на никого точния час на инцидента. Дори на жена си по телефона по-рано същия ден. Вторият мъж през цялото време не помръдва и не мига. Стои неподвижно край колата, ръце скръстени, взрян право в него. Когато Дерек се опитва да отрече, да каже, че не знае за какво говорят, първият мъж повтаря въпроса дума по дума, със същата интонация, сякаш просто пуска запис от начало. Дерек накрая признава какво е видял. Мъжът кимва бавно, сякаш отбелязва нещо в ума си. После казва изречение, което Дерек помни дословно до днес. Времето, което загуби, не е твое да го търсиш обратно. Двамата се качват в колата. Дерек се обръща за секунда да провери товара, а когато поглежда назад, паркингът е празен. Нито следа от гуми, нито звук от двигател, отдалечаваш се в нощта.
Бензиностанцията е имала камера на входа. Записът от онази нощ по-късно по технически причини се оказва изтрит. Единствената нощ от целия месец, за която липсват данни. Дерек спира да кара нощни смени по този маршрут. Сменя компанията 2 години по-късно. Разказва историята само веднъж, на близък приятел, чието думи стигат по заобиколен път и до нас. Дали е бил спрян от хора, изпратени да прикрият нещо, или от нещо, което просто е искало да провери. Колко точно помни,